Окей, привет! Това е на канала за Helios за кафе и технологии. Тук да може да говорим как технологиите се изграждат и как те се използват от ден за ден. Една от темите, които исках да започна е всъщност на кой език да се говори. Тъй като от една страна това е да бъде на български, тъй като не всеки следи технологиите много ясно. И по подобие на наука и техника, малкото просто да се превеждат. Но то на много места има най-различни езици. В Гърция си говорят на гръцки, в Франция на френски, в Япония на японски. Сега едно от насоките поначало е, че голяма част от технологиите, които почват да се вграждат, те са на английски. Ако отида да продавам нещо в Япония или ако искам да използвам технология, която е, да кажем, Япония, то тогава ще е трудоемко да уча целия език. Да не говорим, че трябва и да знам технологията каква е. То технологията да се разучи каква е, как се използва. Това също е трудоемко. Езика, който човек трябва да знае, е езика на, ако продава нещо, е езика на купувача. Сега, ако човек наистина иска да се занимава по-подробно, трябва да знае езици като такива. Но сега това е някакъв самостоятелен канал. Плюс за момента канал ще пробвам да правя и на български, където да се превеждат неща на български. Разбира се, ако някой иска да задълбае много повече, то тогава трябва да знае няколко различни езика и да търси допълнителна информация. Но да, това е. Окей, още един клип за Helios с кафе и технологии, как технологиите се вграждат и как ги използваме. Наскоро бях видял няколко коментара и хора да се оплакват как изкуствените технологии, ботовете, те само си измислят информация. Това като го видя, си казвам, каква е разликата с стандартен човек? Ако отида и срещна някого на улицата, е възможно същия човек да има някое мнение, което той си го е измислил и той не търси алтернатива на това мнение. И по този начин, може би изкуственият интелект, който имаме като продукти в момента, най-вероятно той копира нещо от начина, по който и хората разсъждаваме. Ето следния пример, който мога да дам. Представете си, имате напечено е на работа, трябва нещо да се свърши и шефа казва, това е за вчера. Значи, това е много важно нещо и то е за вчера. И хората се оглеждат и някакво те си казват, добре, то сега гледаме колко работа ще отнеме, може би седмица, може би месец. Но те трябва да повтарят пред шефа само думите, които той е поискал. Добре, то тогава с какво толкова изкуственият интелект е нестандартен спрямо ежедневието, което си го има в някои компании, където трябва да се повтаря това, което другия човек иска да чуе. Тук мога да дам и един пример как може, ако се работи с някой от примерно с ChatGPT, как може да се оправи. Може да го питате да дава от примерно 2 или 3 варианта отговор. Т.е. да дава един отговор, който е съгласен, един, който не е съгласен и един, който е прагматичен. Това е един от вариантите. Разбира се.
И с това исках да... Привет, това е Хелиос с Кафе и технология канала. Сега исках да допълня за една от темите. Имаше веднъж едно есе, което беше на тема как извънземни гледат света и те се чудят дали колите са продукт, който хората използват, или всъщност колите са движещата сила, а хората просто ги поддържат. Тъй като ако гледаш от високо, не е ясно дали човек кара колата или всъщност колите се движат и те носят хора покрай тях, ако си някъде много далече. И сега има следния пример. Хората са опитомили диви животни в рамките на десетки хиляди години. Вълците, ако си спомням правилно, беше от порядъка на 15 000 години. Е отнело да се опитомят и да може да живеем заедно с тях. Добре, какво ще стане, ако може би телефоните опитомяват хората също? По този начин една от темите за вграждането на технологиите, която преглежда, е това, когато не хората използват телефоните, а технологиите, телефоните, когато вече те стават движещата сила. Как може това да се избегне? Един от вариантите е това да имаш веднъж в седмица, веднъж в месец, веднъж в година, където просто си без технологии за известно време. В рамките на България едно от най-удобните варианти за това е човек да отиде на планина, на палатка и просто да е малко извън тази шумотевица. Даже може да има някакво известно време без телефон. По този начин човек може и да види как е. Един от вариантите какво ще стане, ако всъщност не хората използваме телефони, да кажем, а телефоните вземат, че ни опитомяват.